ЦСКА надигра Черноморец Одеса с минималната 1-0 във втората си проверка на турска земя. Единственият гол реализира защитникът Джузепе Акуаро в 72-та минута. Треньорът Милен Радоканов започна с 9 от 11-те титуляри, които излязаха срещу Лудогорец в петък. В първите минути на доста тежкия терен в курорта си и двата отбора се хвърлиха в здрава битка, в която нито един от съперниците не отстъпваше в единоборството. Тимът на ЦСКА на няколко пъти успя добре да разиграе топката по земя, но в повечето ситуации украинците с твърди влизания и много тичане успяваха да поддържат играта равностойна и дори да пресират армейците в тяхната половина. В 22-та минута Спас Делев се откъсна сам срещу вратаря след добър пас в дълбочина, но стражът на Черноморец Ширяев успя да го изпревари и да спаси вратата си. По-късно Борис Галчев получи възможност да стреля от границата на наказателното поле след добро разиграване на червените, но ударът му бе много неточен. След почивката ЦСКА опита натиск и добро включване на Спас Делев по лявото крило завърши с центриране в наказателното поле, което обаче защитата на гостите успя да избие. Десетина минути след началото на втората част грубо влизане на Маркиньос в краката на капитана на Черноморец Баблич предизвика меле между двата отбора, но за щастие не се стигна до неприятни сцени между съперници. Почти веднага след това украинците пропуснаха добра възможност за гол чрез Балашов, който от удобна позиция стреля в аут. Пред вратата на Черноморец пък Спас Делев успя да се пребори с бранител на украинците, но стреля много слабо и Ширяев без проблеми спаси. Така се стигна до 72-та минута, когато ЦСКА успя да стигне до гол. Акуаро се възползва от разбъркване в наказателното поле на Черноморец и с удар отблизо откри резултата. В края на срещата и украинците показаха своите зъби, възползвайки се от многото промени в състава на Милен Радоканов. Те създадоха няколко отлични положения за гол пред Караджов, но в една от ситуациите стражът на червените успя да избие, а при друго положение нападателят на Черноморец се засуети и топката бе изчистена в корнер. Очаквайте нови видеоматериали в Спортал.бг по цялата подготовка на ЦСКА в Анталия.